Здравейте хора, аз съм Павел и днеска реших да правя веднага след другите клипове, направих още един. Значи, чакайте, че изненах. Значи, чакайте малко на сянка да дойде. Значи, ето и ми е топката. Отиваме и там да ритам и ще играем да оцелваме горна, лява и дясна града. По-късно, ако има тук хора, може да играем пак. Пак ще имам сигурно клип. И като го направя това, само че ние ще прошепвам, аз ще прошепвам на камерата и ще казвам къде ще ритаме. И то ще бъде нещо от сорта по средата, вляво, долу, вдясно, горе, вдясно, горе, вляво. И сега да отиваме да ритаме. 100% че може би ще му видите, да нас не. Извинявам се за силния шум, просто тук някои хора си правят ремонти. Така, какъв ходец, така. Извинявам се, че не ме виждате хубаво, ама какво да направя, така. Сигурно чухте топката, така. Чакайте да прибера ключовете. Малко ще закрия камерата. Виждате топката, виждате там. Така. Само че аз трябва така да го държа. Чакайте малко. Много съм неточен обаче. Аз не мога да тичам хубаво за това. И не мога да удрям хубаво, защото имам проблеми с краката. Топката. За малко. Вие сигурно не сте видяли, ще безискам мърднах камерата. За съжаление няма кой да ме снима, защото нямам някой друга ръка, за да снима това, което правя. Сега няма да бия като Роналдо, ще го бия. Сега ще ви покажа как ще убия. Чакайте, ако виждате. Така, хоп. И така. Така, хоп. Така, чакайте малко. Трябва така да ми е крака, глед. И така. За другия крак. Това, ако го бяхте видяли, сигурно сте го видяли. Пак ще прегледам клипа. И пак ще направя така. Това беше добър удар. Значи така съм бил натъчен. Сега пак ще пробвам. Не успях. Вие, хора, нещо не става работата, защото няма кой да ми държи телефон. Ако имаше някой щех, ама нещо не стана. Да, виждате, нанаксвам си обувките. Сега. Пак я ударях на криво. Нещо. Някой ще забравя от капотника. Късмет. Човече ще излена. Сигурно ми виждате телефона. Долу в отражението. Да, ето. Сега пак бия така. Айде! За малко. Мина през мрежата, ама нищо не стана. Знаете, че ще направя втори клип, по 15 минути ще направя. Даже мисля 3 или 4 да ги направя. Ще ви сипвам с клипове, разбирате ли? Ще ви съсипвам с клипове. Защото август може би ще ходя на море и затова трябва да наваксам. Не само да наваксам, трябва да направя повече и нищо не стана. Къде отиде топката? Ето е топката. Така. Къде да имаше някой? Няма, защото е 1 часа. И в жегите. И няма как иначе. Сега. Бам! Този път не беше с, както ви го показах, ама добре го ударих.
О, виждате какво слънце. Чакайте, къде е слънцето? Къде е слънце? Някъде на там е. Не съм сигурен. Изпотих се. Ама нещо. Трябва да свиквам. Трябва да свиквам. Ох, хора. Малко съм влошил това движението. Хоп. Цак. Сега този път, както ви казах. Ей, чакайте, не съм бил. Мислите, не? Втория опит не ста. Пали изгледам камерата, видите се не знае камерата. Хора, така стана голяма, от сорта на 13-14 години. Ще си купах така камера и ще седи на едно място и като удрям ще виждате. Между другото ще правя 2018 година 3 години от 2018 ще правя 3 години от когато съм създал канала ми. И затова 2018 ще го очаквате. Сега, виждате вратата. Дали ще ви го оголемя. Ето е вратата. Ето е топката. Така. Сега малко да го... Ай, как ми пари дисплея. Така. 2,5. Ама пак ударих същата Пак ударих от същата страна. Това вие го видяхте. Така. Той ще видя колко сте на клипа. Добре, има още време. Още 2 минути. Така, сега е така бия. И палца ли това? И защо съм това оцелвам? Само дясната оцелвам. А не лявата бърках се. Сега дясната. И палца ли лявата? Олей! Трябва да целя дясната. Айде, бе, от тук ще стрелям. Чакайте, хоп. Пак я оцелих. Добре, аз от всяка въгъл успявам да оцеля лявата. Защо имам такъв? Пак оцелих. Този път не я оцелих. Тук е верно много жега. Ако знаете какво слънце е. Значи хора, има кандидатите, има такива врати, ама са много далече. И майка ми не ми позволява и просто това. Днеска съм направил сипан един клип си в момента. Така. Това беше много готина. Много готина забивка. Хора, тази забивка беше много готина. Сега още една забивка трябва да направя. Е така от ъгъл. Чакай, ако не оцеля. Хора. И пак не оцелих. Ето момент топката. Айде сега така. Оцелих пак лята. И след това, след като ударих лята, ударих и тази пластмаса ударих. Пластмаса. Хора. Това много жига, бе. Очаквайте днеска верно да ви заливам с клипове. Днеска цял ден клипове очаквайте. През 1-2 минути качвам клипове. Оцелих я. Дядата оцелих. Най-сетне. Значи, сега ще ви покажа как я оцелих. Значи, защото май не видяхте. Пак показвам, значи, топката. Значи, така от тук мина. Така по този маршрут. И така и тук се удари. И после фръкна. Ако може би в 9 часа ще има, в 9 през нощта може би пак ще има клип, защото тогава е по-тъмно и няма толкова топлина. Ако видите в момента, ще видите мен.
Вир вода съм. Така. Виждате, че съм с дълга коса. Май ударих колата, чакайте малко. Не ударих, добре. Хора, сега отивам да си взема топката. Ето тук влизам, ето тук. Тук мога да се буши спокойно. Успях. Така, отиваме сега да си взема топката. Къде ми е топката? Сигурно след няколко часа ще се появят и деца. Надявам се. Ще мина така от тук. Мали как ми пари на краката. Първо това не беше добра идеята. Ако хора, казвам ви, в някой момент, който ви е тъпо, просто станете в YouTube и пуснете музиката, какво ми чу. Чакайте, на Дейна Йотова. Хора, исках малко нещо искам малко да разнообразя моя канал, не само футбол и Майнкрафт. Така че кажете нещо в коментарите, коя игра да инсталирам, защото само тази игра и не мога. Така, хора, сега бием да видим дали ще ударим горна. Не ударим горна. За съжаление. Много ме сърби косата. Много ме сърби главата, да извинете. Така. Хора, бием. Това ми е станала ръката. Така, 3, 2, 1. Събием горе. Чакайте малко така. Стават ръка. Боже! Нищо не стана. Преди малко видях майка ми как ме наблюдаваше. Ако някой иска да направим заедно клип, да пише в коментарите. Даже ако иска, може и всеки път да играем заедно. Както той иска. Аз нямам нищо против ветрец. Пеперутка видях, Вие сигурно не могат да видите. Чайте. Пеперутка е, ето я. Не, това да беше пеперутка. Кари. Знам работа. Ръка ще оцелята горна. Сетих се. Чайте. Така, хора. Се на сянка. И аз вече ме убия. Хора, къде изпратих тази топка? Отивам да я взема. Съм, че ще мина по един път. Защото няма за къде да бързам. Клипа след малко трябва да свършвам. 10 минута. И ще трябва да направя още един. И да не казвам още 2. Така. Ако знаете какъв ми е дисплея. Това как ме стресна. Така. Хора, съм много спирам клипа. И за да почвам втория. Хора, след този клип се прибирам вкъщи. И т.е. още сега се прибирам вкъщи. Така. Хора, вземам стопката и се умитам от тук, защото много жега стана. И хора, това ще е от епизода. И чао!